Те са тук. Невидими. Сред нас. Небесните цивилизации. ЦРУ разсекрети документи, с които призна за съществуването на свръхсекретния полигон от ерата на студената война, известен като Зона 51. За мистериозния полигон в Невада се носят всякакви легенди от опити с извънземни, през изследвания на технологии, създадени от космически цивилизации, до фалшиви опити за кацане на Луната. Мнозина вярват, че в този военен обект се съхраняват извънземни космически кораби и останки от обитатели на други планети. Холивуд дори направи няколко игрални филма по темата. Сред най-сензационните конспиративни теории за НЛО е тази, че останки от летяща чиния, разбила се край Розуел, щата Нью-Мексико, е била докарана в зона 51 за опити да бъде направено нейно копие. Професор Лъчезар Филипов, Институт за космически изследвания и технологии, Българска академия на науките, е човека, с който говорим по тази тема. Професоре, здравейте! Зона 51 и Капустин Яр са свързани с това, което говорихме няколко срещи назад, с така наречените извънземни технологии и контакти. Тези две бази, да ги наречеме, секретни бази на Америка и на Русия, са наистина свръхсекретни, защото, вижте, Зона 51, може би случайно, но може и не случайно, след срещата на Айзенхауер 54-та година на 20 декември, януари месец 55-та година, излиза заповед на Айзенхауер за създаването на тая зона. Което е много странно. Вие говорите за срещата с чужди цивилизации. Чужди цивилизации, когато се предполага, че е подписано някакво съглашение за сътрудничество между американското правителство и съответната там представители на една от цивилизациите за някакви услуги. Значи, края на януари, началото на февруари 55-та година се издава заповед от Айзенхауер за създаването на тая зона. Зоната е много интересна, защото в течение на 10-15 години американците отричат въобще за създаване за такава зона. А чак 2003 година официално се признава съществуването ѝ. Близо 60 години така, по-късно. Значи, започва се говори за тая зона, след като Съветския съюз тогава разработва шпионски спътници, успява да снима отгоре и да се наблюдава с спътници. И вече няма как да се скрие и се обявява, че съществува някаква такава база, която се занимава с разработка на определени типове самолети, за да се оправдае тази зона пред данъкоплаците. Се казва, че там се разработват така начините разузнавателни самолети от типа Ю-2 и черната птица, следващото поколение. Но това са, между другото, са основата на модерния стелт. Точно така. Там се разработва всичко това нещо. Но, вижте, 55-та година в Америка излиза още едно странно нещо. Закон за, че ако някой американски гражданин осъществи контакт с извънземен и не предупреди американските власти, той подлежи на наказание. Вижте колко странен закон, който до момента не е отменен. Значи всичките тия съвпадения ни навеждат на мисълта, че създаването на тая зона 51 е свързана с извънземните представители, които са се срещали с Айзенхауер. Капустин Яр е създаден 46-та година с заповедта на Сталин. И тя е фактически създадена за създаването на ракетната техника на Съветския съюз. Значи, руснаците, като влизат в Германия, прибират, за разлика от американците, които прибират фон Браун и цялата му дружина и документацията, руснаците събират останките от ракетите и ракетите, които са оставени от германците, прибират ги в Капустин Яр и започват да се прави така наречената руска космическа програма. На Кралев е било възложено да създаде ракета, за да може пренася руската атомна бомба. Значи, за разлика от атомната бомба, която е изхвърлена в Хирошима, Курчатов не може да направи такава малка бомба и ракета, която трябва Кралев да създаде, е трябвало да може да пренесе балистична 5 тона. Такъв е бил техния реактор, тогава горе-долу. Това са представили като бомба. И Кралев затова разработва такава ракета и това вече, когато се изстрелва първия спътник и вече Гагарин, тя бяха готова да изведе всякакви такива товари горе в космоса, защото те са се готвили за 5-тонен реактор да фърлят. Да се върнем обаче на зона 51.
гледам кадри в момента. Изключително странно място на планетата е зона 51. Значи, зона 51 е изградена в близост до Невада, където са се правили основно ядрените взривове, опитите с ядрени взривове в Америка. Значи, зона 51 не е много далече дори от този града на хазарта, в който не и хората са свикнали да гледат. Но зона 51, тя така се нарича от гледна точка на това, че това е фактически района. Така е, носи името. Но вижте, странното е там, че първо, само мъже са работили. Там било забранено да се ползва радио, телевизия и телефони. Значи, зоната. Зоната. Значи такава секретност никога до сега не е имало. Какво се е правило в зона 51? До сега се изважда на трохички. Но по всяка вероятност, наистина там се е правило разработки, свързани с извънземни технологии. Спомням се един научно-фантастичен роман «Сталкер», мисля, че беше на Станислав Лем. Той описва една такава зона пълна с аномалии, която колко прилича. Да. Така. Значи, за разлика обаче, за зона 51 знаем, че там са прибирани такива паднали чини и всичко това е транспортирано там. Какво са правили с тези елементи, никой не знае. Но, например, в Капустин Яр обаче, 48-ма година е известно, че била свалена над Капустин Яр, 48-ма година е била свалена чиния. В самия район на Капустин Яр е свалена чиния, която е била разфасована и била прибрана. Значи, самите руснаци, значи, за разлика от американците, значи, в Русия доста трудно се изкарва тази информация, защото, може би, демокрацията в Америка пропуска повече информация, отколкото социализма, който е бил в Съветски съюз, защото КГБ е работил доста по-жестоко. Смисъл такъв, че ние за Капустин Яр започнахме да разбираме чак по времето на демократичните промени, когато идва Горбачов и започва да се говори и така нататък за тая база. Но се знае, че през Капустин Яр са преминали почти цялата ракетна техника и всичко, което е свързано с отбраната на тогавашния Съветски съюз и сега в момента на Русия. Сега, само едно уточнение за зрителите да направя и продължавате. Това е повест, която, говоря за Сталкер, която описва падането на метеорит, което много прилича на това в Тунгуската тайга и аномалните явления, които се случват там. Това пояснение е само за нашите зрители, значи защото хвърлихме във въздух. Така, значи аз ще поръжа така, да се подхвърлите за Тунгуска. Значи Тунгуска, въпреки че непрекъснато се говори за Тунгуски метеорит, значи почти 100% е известно, че това не е бил метеоритно тяло, тъй като няма кратер, няма остатъци от него намерени. И плюс това, по времето вече на след войната, на Каральов е било възложено да организира експедиция. Значи, първата експедиция се прави малко след 1908 година, когато става катастрофата. Да, значи, първите се отиват там с коне и така нататък, да търсят метеоритно тяло. Метеоритно тяло не е намерено, второ не е намерено, няма и кратер. Тоест, ако е ударен метеорит, трябва да направи кратер, дупка в земята. Не е намерено такова нещо. Първо няма, значи това се е взривило нещо, което е нихилирало, просто изчезнало е почти 100%. Професоре, една вметка само за метеорита на Челябинск. Не се ли случи подобно нещо? Не, там намерих едно парче в езерото. Едно единствено парченце. Да, значи, но там има нещо друго, че не знам дали са гледали... Един видеоматериал, в който едно тяло странно стреля тяло по метеорита и го взривява във въздуха. Тоест, има някаква намеса. Значи, това, което все пак, може би, това, което си говорихме в едно от другите предавания, че някой все пак ни паси от тези бели. Но, значи, за Тунгуския метеорит искам да ви кажа, че по нареждане на Сталин, Королев прави експедиция, в което обаче той намира в Тунгуската степ парчета с висока радиоактивна радиация, т.е. метални парчета. И те парчета са веднага прибрани в така наречения Капустин Яр. Значи, това по всяка вероятност са явно остатъци от някакъв кораб. Въпреки че са намерени тия парчета, продължава версията за Тунгуски метеорит. Значи, прибира се парчетата, но се говори непрекъснато, че това е небесно тяло и така нататък. А теорията, че в зона 51 са изследвани тела на извънземни, звучи ли ви научно фантастично? Не. Значи, в няколко от катастрофите, от свидетели, които след това
по сегашни времена проговарят. Защото, значи, законите, това ви казах, за закона, който 55-та година в Америка излиза за забраната, че ако вие имате контакт с извънземно и не го декларирате пред американските власти, подлежите на наказание. Значи, в зона 51, последните години, хора, които са работили, които вече са на пенсии, които са вече извън системата, проговарят, че са виждали, дори да ги водят, както в Гуантанамо, е така са ги разхождали, нали? Останали живи, не само на колички, такива представители на извънземни. Това не са фантазии, защото искам да ви кажа, че много от нещата, които сега започват полека-полека да се разконспирират, и неща, които говорят сенатори, бивши министри... Точно, читах да ви кажа, канадски министър. Те говорят за присъствие на извънземни. Значи, по всяка вероятност, ние някой ден, може би, ще получим и останалото доказателство, че такива представители, може би, са на служби използвани. Добре, но как недоверчивите хора, като колегите в апаратната, например, които не са от най-доверчивите, могат да бъдат убедени в това? Изобщо недоверието към извънземните територии на Земята битува. И хората продължават да се мислят, че това са измишльотини. Значи аз не мисля, че са измишльотини, защото... Вижте, ние с вас говорихме преди известно време за така наречените контакти и някои знания, които се получават. Не се ли замислите, например, две страни, които без да имат някакви традиции в космическите изследвания, Китай и Индия, които изведнъж стартират в една програма за космически изследвания, китайците особено, изстрелват човек, изстрелват втори, изстрелват трети, кацат на Луната без да са ходили някога на Луната, направо с луноход. Значи, съществува в така наречената зона на пирамидите в Китай. Има една бяла пирамида, която е била снимана още преди 100 години от първите полети над Китай. Това е зона, която е строго секретна, не се допускат никакви чужденци в тая зона и до сега не е снимана от никой чужденец тая бяла пирамида отблизо. Говори се много упорито, че това е техният център за космически изследвания. Значи, по всяка вероятност, китайците, виманите, за които ние говорихме преди време с вас в Индия, това е преди 6000 години представена документация на индийците. Тя е записана, има е писано, има документи. Вимана представлява летателен апарат, който при 6000 години. Кой при 6000 години ще се занимава човешката цивилизация със създаването на апарат, който лети с антигравитационно? Високо развита цивилизация. Изключително високо развита цивилизация. На индийците се подава някаква информация. Явно имат някои от нашите представители на Земята, имат контакти с такива представители на чужди цивилизации, които споделят някаква техника. Явно те нямат такова предубеждение, че те са толкова агресивни, значи индийците и китайците. Защото генерал Савин, който ние говорихме с вас, за който има група, да, която е контактувала с извънземни на така нареченото телепатично ниво. Това е генерал, който е генерал-лейтенант, който е ръководил 15 години отдел за така нареченото дистанционно виждане в... Казано накратко и на жаргон, той е със съкъла си. Да, съкъла си и продължава да е съкъла си. Значи той казва, въобще не ни дадоха възможност да говорим за технологии. Те ни говореха за обществен строй, за взаимоотношения и така нататък, но за технологии не. На американците и на руснаците явно каквото са докопали, те са го докопали чрез свалени и намерени чинии. Тоест летателни апарати. А китайците и индийците явно получават по някакъв начин тия знания, защото аз не мога да си обясна, например, отиването на китайска сонда до Луната с кацането с луноход. Значи, руснаците, за да кацнат с луноходи и с апарати, трябваше няколко пъти да облитат Луната, да си отработват тая технология. Продължаваме след паузата. Пауза и се връщаме отново в студиото. Необходимата ти информация в твоя ритъм от 6.30 до 9 всеки делничен ден в ефира на Нюс 7. Искаш ли да опиташ истински вкус от природата? Покани природата в дома си и се наслади на новите бисквити Грани. Благодарение на пшеницата, израснала под слънчевите лъчи и сладостта от природата, те са така неповторимо вкусни. Бисквити Грани са 100% натурален произход на съставките. Обичам да се смея, но откакто нося протеза, започнах постоянно да внимавам. Притеснявах се, че протезата ми може да се размести или да падне. Веднъж съпругът ми ме попита:
Къде изчезна моето засмяно момиче? Аз препоръчвам крем Корега дори за добре прилягащи протези, защото ги фиксира здраво към венеца до 12 часа след нанасене. Сега редовно използвам крем Корега и съпругът ми отново ме нарича неговото засмяно момиче. В новия буркан на Якобс Монарх Разтворимо е заключена силата на уникалния чаромат. Още по-платен и наситен. Той покорява сетивата ви напълно. За едно истинско кафе изживяване. За да бъдете на ти с времето, в което живеете. Винаги искате още нещо по темата. Още нещо. Всяка дълнична сутрин от 9 в ефира на Нюс 7. Кой търси затрупаните от лавина и изгубените в планината? Кой помага на планинските спасители в благородното им дело? Няколко истории за смелостта и геройството на кучетата спасители. Неразказани приказки. Тази вечер, 22 часа, Нюс 7. В предаването от другата страна с Мира Кортенска. Ще се потопите в света на авангардното изкуство. В студиото художникът Нетко Солаков. Веднага след важната си среща с Жозе Мануел Барозо. Ще ви покажем новата изложба в Института за съвременно изкуство в София. Не пропускайте Яра Бубнова и какво е да организираш изложба Международен женски ден. И още, дебат за новите хоризонти в науката и то не с кой да е, а с самия академик Иван Юхновски. От другата страна, с Мира Кортенска. Тази неделя, 13.30, Нюс 7. Целият свят знае за падането на летящи чинии през 47-ма година до американския град Розуел, а между другото на 90 км от Волгоград е разположена военната база Капустиняр. В нейните подземни хангари се пазили отломки от извънземни кораби, разбили се на територията на Съветския съюз и страните от Варшавския договор, както и телата на пришълци от Сириус. Впрочем, към всички тези факти следва да добавим определението спекулативни. Официално руската страна не ги е потвърдила. Но да не забравяме, че Америка отричаше 60 години Розуел. Освен това, Капустиняр се явява аномална зона, където често са наблюдавани непознати летящи обекти, които по принцип се привличат към военни бази и летища. Връщаме се в студиото, загледах се, тук разговора продължава, за това дали се извънземни цивилизации. Да търсят злато поради някакви причини, свързани с екологията на тяхната планета. Поради тая причина, те фактически, понеже явно не... Нали знаете, че мързела дава акъл, а не труда да прави човек умен, те решават да си създадат помощници и създават така наречените човекоподобни, т.е. хората, човешката раса, която да работи вместо тях, да добива. Но те са създали фактически същества, които не са роби, а са мислещи същества. Тоест, предполага се, че именно целта на анунаките е била създаването на човешката раса, това е записано, че те са създали хората, да добиват това злато. Но само в този случай. Докато, например, златото при майите по същия начин се е добивало, но ние не знаем за каква цел. Значи явно златото и живака, което много също и живака, който са здобивали, значи живака също се предполага, че при виманите се е използвал като гориво. Никак не е странно, че всички държави започнаха да изкупуват живака, включително и от термометрите, между другото. Това се прави в цял свят в момента. Мой приятел ми показа много интересни информации в официални източници, че производството на термометри с живак е спряло, производството на каквито и да е допълнителни устройства за бита с живак е спряно, професоре. То не съществува. Ето ви, значи още една подсказка, че ние... Освен това е и забранено. Не, той, че е отровен. Значи, това си го знаеме. Но, например, ето в Латинска Америка... Той добиването памет... на злато не е най-екологичният процес на света. И това е верно. Но ето при майите, например, където никъде не се добивал живак, са намерени остатъци от живак. Значи, той живак е трябвало на някого там. Той го оставил. Значи живака може би се използва в някаква технология като гориво. Може би за нещо се използва. Защото в виманите е посочен живака също като гориво. Но ние не знаем как той фактически се използва. Искам да ви кажа, че нещо подобно като виманите
е разработвано от един австрийски инженер по времето на Хитлер. Значи, това е като, не като чиния, а като камбана. И такъв апарат наскоро е бил сниман и е засечен и е паднал в Америка. Тоест е бил прибран също в тази зона 51, но вече с друг профил, като камбана. Тоест, такъв апарат явно някои от цивилизациите използва и такава технология. Ние говорим за летящи чинии, но в Капустин Яр са свалени два пъти така наречените порообразни, т.е. като цилиндри. Да. Т.е. това отново показва, че около нас пърчат различни цивилизации с различни технологии. Това, което на нас не ни е много ясно. В цялата тази извънземна, във всички тези извънземни територии на планетата ни, какво според вас е това, което ги обединява? Има ли нещо, което ги обединява, професори? Ами, аз мисля, че всичко това, което фърчи и което става около нас, значи едно от нещата, които мога да ви кажа, че всички те са добронамерени към нас. Значи, едното, че не са посегнали на нас. Категорично заключение. Ами, вижте, значи... Пояснете се. Вземете, че това е една технология с много по-високо ниво от нас и че те, ако са искали да колонизират Земята или да ни изтребят, за да ни използват територията на Земята като някаква суровинна база, отдавна да са ликвидирали на населението на Земята, не да ни чакат да станем ядрена цивилизация, нали, да разработиме космическа технология и така нататък. Но мисля, че те имат и някакъв възпиращ ефект върху нас. Значи, в Капустин Яр, искам да направя една такава забележка, имало е един инцидент, когато са били подготвени три ракети, за да се изстрелят по една летяща чиния и те са били едновременно взривени в шахтите. Тоест, това е било фактически реакцията на летяща чиния. Летяща чиния, която е била свалена 1948 година над Капустин Яр, е била обстреляна от изтребител, тя е заслепила летеца, той също се разбива на земята, но самата чиния също пада в района на Капустин Яр и бива прибрана. Да. Тоест, значи, на нашата агресия те отговарят с агресия, но иначе те до сега не са проявявали никаква агресия спрямо човечеството. Независимо от този вид, който са имали. Значи до сега ние нямаме въобще такива факти. Професоре, благодаря ви. Следващата седмица по същото време продължаваме. Благодаря. Повечето от информацията за летящите машини на небесните цивилизации идва от древни индийски източници. Писани текстове, съхранени до наши дни. Неотдавна китайци откриват артефакти на санскрит в Тибет и ги изпращат в университета Чандригар за превод. Доктор Рут Рейна каза наскоро. Документите съдържат указания за построяването на междузвездни космически кораби, като методът на задвижване на корабите е антигравитационен. Съвременните индийски учени не взели текстовете на сериозно, но след като китайците обявили, че използват част от информацията в тяхната космическа програма, ги подложили на сериозни проучвания. Това е един от първите случаи, в който правителство официално обявява, че прави експерименти с антигравитация. А опитите едва сега започват.